Здравейте, мили приятели! Фирма Балевски Киров е българска, в Трявна се произвеждат продуктите на Балевски и Киров. Хранителните добавки на Балевски и Киров са много полезни на тази компания, тъй като осигуряват на организма необходимите хранителни, необходимите вещества, които са необходими за организма и за храненето. С тях може да се здобие организма, като приема хранителните добавки. Сега ще ви представя. Първо може да поръчате шипка, цинк, селен, витамин Е на телефон 0889-89-3098. Аз съм едноличен търговец, ета Димитринка Богоева, град Лом. Това е страхотен продукт. Сега ще изборя ползите за него, тъй като е много полезен. И особено за хора, които имат нужда, спомага за повишаване на съпротивителните сили на организма. 100% българска шипка съдържа, мощно антиоксидантно действие има, спомага за повишаване на съпротивителните сили на организма, богато съдържание има на комплекса от полезни вещества, подсилва, активира имунната функция и защита на организма през есенно-зимния сезон, стимулира имунната система, подобрява възстановителните процеси, насърчава имунния отговор, укрепва сърдечно-съдовата система, подобрява обмяната на веществата, подобрява снабдяването с кислород, подпомага работата на централната нервна система, което за всеки е много важно, подмладява и тонизира кожата, спомага за възстановяване от изгаряния, екземи и други кожни проблеми, прави косата здрава, защитава мастните киселини в организма, помага оптималното усвояване на витамин А и желязо, основно оказва превенция на клетките, на клетъчните мембрани, подпомага хормоните, необходимо за нормален цикъл при жените и се приема по 2 капсули дневно, сутрин и вечер преди хранене. Съдържа се шипка, цинк, селен и витамин Е в този продукт. Затова, мили приятели, много хора имат нужда от него и ми се обаждат и поръчват постоянно.